Погледа се във втория влог. Аз моментално идвам в школа и сякаш чекаме с няколко другари, другарки, без разлика, пред сграда. Ебе, амар за всяки ве пук. Умренат. Макта! Се вратихме дома. И сега гнетеме. Сега гремаме на телефон. Аха. Ами че, искаш да прави. Какво сте? Всички моментално, аз идам на музичка, сега ке ви снимам в автобус, защото учим на музичка. И ке ви покажам. Окей, имаше гужва и малко каснам. Еве сега идам на тъмо. Ке се убия ми. Иначе да, във сега тъй ручам. Я мислам дека малко ке каснам, защото за 2 минути ке ми пушне часот. Да. Се гледам как излезам от ова, от музичко, ето че. Ай втора вижда. Горе, Стефан добро отпея. Това е целта. Значи бака ти да пак. Идем всички гриши. Идеме, добро. И то било това добро. Се надам да ви се допадна. Ако ви се допадна, ставайте лайк. Събскрайме за новия канал. Ова е втория влогмас. Второто видео от влогмас. Значи, 2 от 25 или 6, не знам. Ке видам какво ке напишам. Сега ке го едитирам и ке се видиме утре в 8 часа. До гледане!